Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с телевизия Козлодуй, пряко предаване от младежко общежитие на техникума. Моля, елате да ви покажем какво се случи наскоро в техникума, в общежитието, в стая 406, в банята. Хората били потресени от това, което се случило. Един следобед работата била такава, че един от техните квартиранти, живеещи ето в тази тук стая, се изсрал много жестоко в генефа. Моля, елата, предавайте тук. И хората са квартирантите от тази стая там. Моля, покажи им за стаята там, от която ние предавахме. Решили да напишат указания за банята. Моля, репортера, ела тук да... Ето, започваме тук. Първото пише указания за Иво. Така се казва нашият постерко. Ето тук виждате над туалетната чиния пише с големи букви: Иво, моля те, пускай водата. И показано топчето туалетна хартия. Ето тук пише имената на тези, които създали това нещо. Те се наричали Виктор, Боби и Дидо. Ето туалетната чиния плаче, гласи една от тези неща по стените. Още едно от тези неща е, че когато се изсере този Иво, да си измие ръцете с сапун, написано с големи букви и отдолу моля. Ето тук се пуска водата, виждате, нови чешми, веро, сапун, но Иво не. Ето тук хората са решили дори да напишат, да измие своя задник с сапун. Ето, удивителни наслагали хора. Те просто били потресени. Толкова били потресени, че написах: молба, моля, послушай ни, не искаме да умрем. А ето тук с големи букви било написано логото им: когато се реша и боговете мълчат. Това е репортажът от младежкото общежитие на техникума. И какво се случва на тези млади хора, които са принудени да дишат тази воня. Бих искал да уточня, че за да премахнат вонята, те изпръскали един цял ароматизатор, само да демонстрирам как, понеже той гледа нашият репортаж и не знае. Ето от тук, туалетната чиния, погледнете какво е казано туалетната чиния. Страх ме от Иво. Туалетната чиния трепери. Трепере туалетната чиния. Ето от тук Иво се пуска водата. А от тук се пуска водата, за да си измиша ръцете с сапун. А най-вече от тук може да си измиеш газа. Ето какво, слушай, така отдаде на газа си и смей смърделия си задник, смрад такава.